Кой ден се завръща след рекламите? Време за здравните теми. Пожар с един загинал в психиатричната клиника във Варна. Сигналът за него е подаден около 22:30 в понеделник. На място са били изпратени 4 екипа на пожарната, макар огънят да е бил потушен още преди пристигането им. Помъците тръгнали от стаята на 57-годишен пациент, който е бил сам в помещението. Мъжът е получил 85% изгаряния. Въпреки опитите на лекарите да спасят живота му, малко по-късно той е починал. На този етап тепърва предстои да се изяснява дали огънят е бил запален от починалия мъж или става въпрос за късо съединение в електрическата инсталация. По случая е образувано досъдебно производство. Извършен е първоначален оглед, назначена е съдебно-медицинска експертиза, в момента се извършва аутопсията. Извършва се в момента също допълнителен оглед. След приключването му ще бъде назначена пожаротехническата експертиза с оглед установяване на причините за самото горение. Също така от резултатите на аутопсията ще получим информация и за пряката причинно-следствена връзка с настъпилата смърт. Сега по тази тема ще говорим с доктор Владимир Сотиров, член на Българската психиатрична асоциация, който би трябвало да бъде на пряката ни линия. Здравейте, доктор Сотиров. Здравейте. Кажете ни, знаете ли нещо повече по този случай? Това не е първият случай за последните няколко години, в който се пожар в изолатор в психиатрична клиника. Специално за този случай във Варна знаем ли нещо ново допълнително? Ами, знаем слухове. Неща получени не по надежден начин. С колеги, с които разговарях, получих информация, че най-вероятно е бил поставен в помещение, което често пъти се нарича изолатор, въпреки че по стандарт не би трябвало да има такива помещения, които да се наричат изолатори. Да, възможно е да се практикува изолация, временна изолация. Има някаква регламентация по отношение на тая процедура медицинска, наречена изолация. Но тук искам да кажа, че дори тогава, когато практикуваме такава крайна мярка за ограничаване на физическата свобода, каквато е изолацията, да не говоря, че понякога тя се съчетава с допълнителна имобилизация, фиксиране за леглото с колани, отделно, че е поставен в изолатор, така наречен изолатор, т.е. стая, в която няма други пациенти. Това е едното ниво на ограничаване на физическата свобода. Другото ниво на ограничаване на физическата свобода е допълнителното фиксиране за леглото на пациента с колани, така както се случи, между другото, с пациента, който изгоря в Държавна психиатрична болница Ловеч сента миналата година. Той беше в изолатор и вързан за леглото. И в абсолютно безпомощно състояние, без да може да реагира и да сигнализира или да се предпази, или да направи каквото и да било. Безпомощно състояние. Допускам, че е възможно и в този случай да става дума за нещо подобно, по този пациент да е бил поставен в изолатор. Но когато говорим за изолатор и изолация, това означава, че пациента трябва да влезе в един друг режим на грижа, получаване на интензивна грижа, защото за изолацията ние трябва да мислим за състояние, което всъщност в психиатрията представлява интензивна помощ. Нали? Изолатора се приравнява на сектор или на отделение за интензивно лечение. Поставянето на пациент в изолация предполага осигуряване на интензивно наблюдение и непрекъснато наблюдение. А тук стандарта по психиатрия дължи много на нас, на лекарите и на пациентите, защото всъщност той изисква осигуряване на надзор веднъж на 30 минути, което е крайно недостатъчно, защото за 30 минути могат да се случат твърде много неща. Надзорът не трябва да бъде периодичен от време на време, макар и през 30 минути регулярен. Той трябва да бъде непрекъснат. И тук всъщност има какво да се направи в това отношение, като се промени стандарта по психиатрия и се въведе изискването за непрекъснат надзор на пациенти, които са в състояние на изолация. Доктор Сотиров, може ли да ни опишете, да ни разкажете как изглежда една стая, която наричаме днес изолатор? Опитам се да разбера какво има вътре в нея, освен да речем едно легло, няколко принадлежности на пациента. Опитам се да разбера откъде е възможно да тръгне един такъв пожар, който да причини човешка смърт. Ами, нищо няма освен легло и някакъв матрак, обикновено облицован с кожа или просто донапрен. Със сигурност без чершав, почти сигурно без чершав. Т.е. това са лесно запалими материали, изкуствена кожа, донапрен.
Много е вероятно този пациент да е бил поставен в тази стая без да е направен щателна проверка за наличието на запалка, кибрид. Много е вероятно той да се е опитал, ако е бил фиксиран, ако е бил имобилизиран допълнително за леглото, да се е опитал да освободи една от ръцете си, да се е опитал да запали цигара, ако, разбира се, изключиме хипотезата за късосъединение и проблем в инсталацията електрическата. И в опита си да запали цигара, защото това е най-честият начин, по който хората в психиатрии умират от пожар, причинен от самите тях в болничните стаи. Същия беше случай в Пловдив, ако помните, преди 2-3 години, в който трима души, ако не се лъжа, загинах или поне пострадаха сериозно, пак през пушене на цигари в болничната стая. Допускам, че и тази ситуация е нещо подобно се е случило, но разбира се, това са отново хипотези, допускания или иначе казано слухово. Аз не бих искал да влизаме в такъв режим, но в една такава стая няма нищо. Няма нищо друго, освен легло обикновено и някакво ръждясало шкафче метално или дървено, но постелките на върху леглото, матраците, донапрените матраци са обикновено тези, които са най-лесно запалими. Сега, ако в стаята е имало някакви облицовки или други мебели, възможно те също да са допринесли за стаята на интензивния пожар. Не знам. Доктор Сотиров, да? Не ви ли звучи странно? Имам преди, добре, стаята е изолирана, само че тръгва пожара. Той ухваща човека. Това са жестоки болки, най-вероятно писъци. Как така никой не чува какво се случва с този пациент, така че някой да отиде да му отвори вратата? Очевидно нямал никакъв контакт с този човек, продължение на доста време, за да може да стигне до трагичен инцидент. И по същия начин, по който изгоря човека и в болницата в Ловеч есента. Пак казвам, когато човек е поставен в изолация, той трябва да бъде мониториран непрекъснато. Непрекъснат надзор трябва да има. Представете си в един сектор за интензивно лечение, в една клиника по неврология, да речем, да се случи нещо такова. Абсолютно немислимо е това. Нали? Няма как това да се случи, защото там пациентите са осигурени с достатъчно медицинско наблюдение непрекъснато от сестра или санитар. Практически ние оставяме най-тежко болните пациенти, които имат нужда от интензивна грижа и лечение и надзор, напълно сами, което е парадокс. Вместо ние на такъв тип пациенти, които имат нужда от изолация, временна изолация или имобилизация, да осигуриме интензивно наблюдение и грижа, ние ги оставяме напълно сами. И затова това е предпоставка да се случват такива инциденти. Вероятно е недостига на персонал, но аз допускам, че не само недостига на персонала е причината, а и така нареченото прегаряне на професионалистите, работещи в системата за психично здраве. Знаете, че прегарянето, освен с липса на мотивация, то се изразява и с едно цинично отношение да не, към работата и към пациентите в случая. Да не говоря, че симптом на прегарянето е едно малтретиране, едно садистично отношение към пациентите. Айде да не кажа садистично отношение, но едно пренебрегване, едно неглижиране на пациентите. И затова е важно да се инвестира в не само в материална база, а да се инвестира и в кадрово обезпечаване на психиатричните клиники. Добре, много ви благодаря. Доктор Владимир Сотиров, член на Българската психиатрична асоциация. Говорихме си за поредния случай на пожар в изолатор и на трагичен край, загинал пациент, който не знаем все още дали е бил вързан, както каза доктора, имобилизиран за леглото или сам е причинил пожара. Въпреки това, това е пореден случай. Надяваме се, че ще има отговор от властите и от хората, които ръководят болницата, защото има твърде много въпросителни около тази тема.